Първо се определя какво ще видиш от стол 3. Айде сега да давам задачата за упражнението. А кое ще правим? Знаем, може ли как да използваш предишната система? Пише системата, Чакай да се оправи. как да използваме периодичната система? Ще не знае ли мога? Знае мога е за нещо другия път. Как да използваме периодичната система? А сега го снимава, ма. И разбрахте ли ги къде? Да. Значи спрямо валентността се определя. Висшата валентност отговаря на номера на друга. Висшата валентност. А спрямото до рода от първа до четвърта група валентността отговаря на номера на групата. А 5, 6 и 7 е равно на числото 8 и номера на групата. Как да използваме периодичната система? Стане за 118 6 задача. Има ли отговор? Няма. Аз ще ви изпита Елви си 118. Без да преписвате условията на задачата, само отговор. Аз ще ви изпитам вашия и всеки разно колко задача е направил. Действително не трябва да ви и вашия Хайде, Елви си свиква, но докладата са Ма тук свети слънцето и се. Шит свиня. Свали штората. Кой въпрос? Задай въпрос. Ти ме предварението на Пала. Дай го, Николче. Николче! Дай го па. Това е азот, това е азот. Значи азот и азот ще си. Нигро ли се получава? Да, това е втора. И азот ще А, така се вижда вече. Вижда се малко красавицата, нали така, точно така, малко красавица. Пази и друг. Хидро съединенията на азота са хидра. Как се получава? Кажи ми! Хайде, Елви, само не знам или може да питаш, аз мисля, това не е обяснявам, те са си Нищо не знам, че ти го защото ти ми приятелка. Ама не, да даш. Ти за препаса. Хайде, как се променя валентността? Ти си душка. Душка ме ти ти. Искаш да ти попея? Вече обещавам, че няма да говоря. Събревам се пред вас. Марко, тук. Сори, се обръща. Не обещавам нищо на година, аз възпрал да говори на хората, че аз не живея. Сте уяда. Как се променя валентността на елементите? Периодично мащабно число. Какво е равно валентността на елементите? Това е наша място. Аз какво правя, госпожо? Защото гледам. Ели не, еми тук ще виждам перфектно през прозорец. Аз ги питах, вие ми казвате, и аз се читах да не говоря и не че не говоря. Моля ви се де, ето на колене. Ще ми дам Сашка шишето. Ще го подам. Пала, всичко е документирано. Какво правиш? Всичко е документирано. Какво коментирано? Документирано. Да. Какво съм се отказала? Не бе! Така се Сега ще се кажа вече. Монка. Как премонка? Така и ти ще О, горката ти колко ще пише.